Жужобата, както винаги, бързаше. Трябвало да бачка, ерата на директните продажби вече била към своя край, идвала ерата на интернет и така нататък. Отклони любезно поканата ми да пием по бира. Другият, който беше с него, някакъв дълъг тип с работни дрехи и клепнали уши, така и не пророни дума. Само пушеше. Скоро двамата си тръгнаха, а аз останах сам. Съседите също се бяха изнесли от навеса. Изсипах няколко чаши вода върху огъня и влязах в къщата. Легнах на старата спалня с пружина, която беше точно до прозореца. След сутрешната ми работа стъклата блестяха от чистота и слънцето приятно грееше върху лицето ми. Нямах пердета и най-вероятно нямаше да си купя. Не обичах пердета. Липсата им не ми пречеше. Затворих очи и не след дълго заспах. Когато се събудих, вече беше тъмно. Може би някъде 7-8 часа. Налагаше се да прекарам тази първа нощ на свещи, защото от енергото щяха да дойдат чак на следващия ден да ми включат тока. Бях гладен и това беше достатъчна причина да стана от леглото. Пипнешком намерих маратонките си, обух ги и излязох. Купих китайска храна за вкъщи от култовия по това време ресторант Азия, който се намираше съвсем близо. Наложи се да чакам около 40 минути. Китайчето, което взе поръчката, явно ме беше забравило. Висях на една маса, сложена в нещо като тъмен коридор между двете зали. По-голямата и по-хубавата зала беше пълна с китайци. За пръв път виждах толкова китайци на едно място. Може би около 20. Бяха все мъже, всичките облечени в бели ризи с загърнати ръкави. Повечето пушеха. Говореха тихо. Изглеждаха сериозни. Сред тях имаше една единствена жена. Много млада и много красива. Тя усети, че е зяпам и се обърна към мен. За миг погледите ни се срещнаха. Аз се усмихнах, а тя бързо извърна глава. Май беше по-добре да не я гледам. Кой знае защо, кой знае как щяха да го изтълкуват уния типове с белите ризи. Все някой от тях и беше я любовник, я баща. Станах от масата и отидох да потърся сервитьора, който съвсем беше изчезнал. Намерих го бързо, клечеше до вратата на кухнята и пушеше. Обясних му, че чакам от много време и той видимо се притесни, или по-скоро уплаши се. Клечеше си там долу и гледаше виновно като куче, което чака да бъде изритано за наказание. За миг наистина ми се прииска да го ритна, но бързо ми мина. Усетил промяната в настроението ми, той подскочи като играчка на пружина и започна да ми се кланя и извинява. Бил ме забравил. Както и да е, след 5 минути храната беше готова. Огромни и тежки кутии. Китайцът беше сложил и чифт клечки. Нещо като компенсация за чакането. Какви са тези хора от татък, попитах, докато му отборявах парите за сметката. Защо всички са облечени в бяло? Смърт, каза ми той. Какво? Стара жена умряла. Паднала на улица и умряла. Сега? Не, онзи ден. Днес погребение. Днес добър ден погребение, вчера лош. Днес е бил добър ден за погребение, а вчера лош. Добър, да, днес добър погребение. Добър забравиш старо, оставиш старо. Добър ден да забравиш старото. Да, забравиш. Добър ден забравиш. След тези думи китаецът за пореден път се поклони, завъртя се на пети и изчезна някъде в кухнята. Не ми оставаше нищо друго, освен да си тръгна. От денонощния на Христо Ботев купих бутилка вино. Попитах ги дали имат свещи. Имаха. Взех 5. След като ги платих, се помотах още малко в магазина. С опознавателна цел да съм наясно на какво мога да разчитам, ако някоя нощ закъсам. Храната беше оскъдна, предимно чипсове, солети и шоколад, но пък алкохол имаше колкото щеш. Купих още една бутилка вино и излязох. Когато се прибрах, беше около 9:30. Съседката беше излязла и под светлината на уличната лампа, която беше точно пред къщата, боядисваше до грамата на прозорците. Работеше съсредоточено и мърмореше. Не знам защо, но не ми се стори кой знае колко странно. Влязох вътре, запалих свещите и отворих виното. Придърпах един стол до спалнята и подредих кутиите с храна, върху него една до друга. Ориса, зеленчуци и яйце, пилешко с бамбук и гъби, салата. Храната беше достатъчна да нахрани поне 4 души. За миг ми хрумна да поканя съседите на вечеря, но това, разбира се, беше глупава идея. След 10 минути вече бях сит, а храната в кутиите изглеждаше все толкова много. С виното се справих значително по-добре.
Пиех направо от бутилката и скоро първата привърши. Отворих вратата и кой знае защо, когато извадих тапата и усетих аромата на виното, ми се прииска да сляза на долния етаж. При клетката, с птичия скелет и при нарисувания ангел. В този момент, леко пиян, като че ли за пръв път осъзнах положението, че долният етаж е техен, а горният мой. От тук нататък трябваше да живеем заедно. Взех една свещ и тръгнах надолу. Стълбите, разбира се, скърцаха като в стар филм на ужасите, а пламъците от свеща хвърляха причудливи сенки по мухлясалите стени. Беше ме страх, признавам. Ако само преди седмица някой ми беше казал, че ще живее сам в порутена къща без ток и ще пия вино в компанията на нарисуван ангел и на птичи скелет, щях да му се изсмея. Но това предполагаме чудото на живота, да пътуваш в него като кораб в мъглата на неизвестността. Долу въздухът беше спарен и влажен. Влязох в стаята с ангела и оставих свеща на пода. «Добър вечер!» казах. После седнах на пода. Не знам откъде да започна. Подхванах несигурно. Може би оттам, че днес се нанесох тук. Не знам колко време ще остана, но се надявам, че няма да преча. Тих и скромен човек съм. Пуша, пия умерено и в момента нямам приятелка. Не мисля, че някой ще ме посещава. Ангелът все така си мълчеше. Днес един китаец ми каза, че е хубав ден да забравиш за старото и да започнеш наново. Ти как мислиш? Ангелът, разбира се, си мълчеше. Няма значение, аз мисля, че идеята е добра. Трябва да съм говорил поне час на нарисувания ангел. Разказах му всичко, което ми дойде на акъла, както за събитията от днешния ден, съседи клошари, китайски погребения с красиви китайки, така и за неща, които бях преживял преди седмици, месеци, години. Нямам точно представа какво се случи тази вечер, но мисълта ми следваше странен ход. Връщах се все по-назад и изричах на глас неща, които дори не подозирах, че помня. Стана ми тъжно. Бях пълен със спомени, а никой не знаеше за тях. Отдавна не бях говорил толкова. Може би никога. Когато свърших, за миг ми се стори, че ангелът плаче. Това, разбира се, беше оптична измама. Сълзите бяха в моите очи. Бутилката с вино беше празна, а свещта почти изгоряла. Качих се обратно на горния етаж по скърчестите стълби, легнах и заспах. Тетрадката. Невидимото кълбо, стихията, любов. Когато беше дете, откри, че в теб има нещо таинствено и непознато, което ти позволяваше да го зърнеш, но никога за толкова дълго, че да разбереш какво е. Появяваше се всяка вечер в онзи странен момент на заспиването, на границата между дългия ден и съня. Беше като кълбо, ярко и блестящо. Понякога беше малко, друг път по-голямо, но винаги невероятно красиво. Ти протягаше ръце към него, искаше да го докоснеш, да разбереш дали е топло и меко, или пък напротив, хладно и твърдо като стъкло, но кълбото се отдалечаваше от нетърпеливите ти пръсти. Тръгваше след него, гонеше го с протегнати ръце, но то винаги успяваше да ти се изплъзне. Понякога, изморен от преследването, заспиваше, а то, колкото и да ти се искаше, никога не се появяваше в сънищата ти. Събуждаше се с чувство за неудовлетвореност. Разбира се, ти беше дете и не знаеше, че това неприятно и мъчително усещане, породено от невъзможността да получиш единственото нещо, за което копнееш, се нарича чувство за неудовлетвореност. Дните ти минаваха в корене на планове, как най-накрая да го уловиш. Знаеше, че то се крие някъде в теб, че ти принадлежи и не разбираше защо не ти позволява да го докоснеш. Говореше му, представяше си, че се е стаило някъде като страхливо животинче и му шепнеше с копнеж, че няма да му направиш нищо лошо, че искаш просто да го погалиш, да го целунеш, да го прегърнеш. То те чуваше, беше сигурен, но никога не ти даде знак, че думите ти достигат до него. Чуваха те и твоите родители, за които фактът, че си говориш сам, се оказа притеснителен. Тревожеха се от твоята все по-задълбочаваща се затвореност, от отказа ти да говориш с тях, от раздразнителността ти, от истеричните ти избухвания без какъвто и да е повод и най-вече от склонността ти да се самонараняваш. Дереше кожата си с ногти до кръв
и дори не забелязваше, че го правиш. Те вероятно са се посъветвали с специалист за твоето състояние. Сигурно поне един от лекарите, при които те водеха често, е бил психиатър, който ги е посъветвал да ти обръщат повече внимание, защото си необичайно чувствително дете. Апартаментът ви в Бруклин започна да се запълва с внушителни количества играчки, а майка ти и баща ти станаха подозрително весели и ентусиазирани. Изкуствените усмивки и радостните писъци, с които посрещаха всяка дума изтръгнала се от устата ти, не можеха да прикрият отчаянието в очите им. Несъответствието между държанието им и истинското състояние, в което се намираха, ти се стори любопитно. Предположи, че и те като теб имат по едно неуловимо кълбо в себе си, което колкото повече гонеха, толкова повече се отдалечаваше. Родителите ти по това време бяха прехвърлили 40-те и вероятно вече си даваха сметка, че някой ден ще умрат. От теб се очакваше да растеш здрав, да намериш своето място в обществото, да създадеш собствено семейство и в крайна сметка да осигуриш бъдещето на рода. Това беше неписаният закон. Силното желание на родителите ти да видят в теб едно момче, способно да изпълни големите им очаквания. Това беше тяхното неуловимо кълбо, което все повече се отдалечаваше от протегнатите им с копнеж пръсти. Беше ти жал за тях, но не можеше да направиш нищо. Ти си имаше свое кълбо, което искаше, и то беше по-привлекателно и по-важно от техните. От друга страна, беше ти чудно как е възможно толкова лесно да разгадаеш тайната на тяхното невидимо кълбо, а твоето да си остава толкова загадъчно и неуловимо. Впоследствие се оказа, че не само неуловимите кълба на родителите ти са видими за теб, а неуловимите кълба на повечето от хората, които срещаше в живота си. Беше ти до някъде забавно да наблюдаваш непознати и да проникваш за това, което те самите мислеха, че са. Хората приличаха на сгради, с различни фасади и с определено количество тайни, което се опитваха да скрият зад стените си. Еднакво ти харесваше да наблюдаваш хора, които ти приличаха на сгради, и сгради, които въображението ти без усилие превръщаше в многооки, вкаменени великани. Обичаше да говориш с тях както на ум, така и на глас. Понякога ставаше нощем от леглото и се долепяше до стъклото зад пердето. Малките квадратчета на осветените прозорци в отсрещната правоъгълна постройка бяха входове към човешките животи, които безмълвно течаха пред теб. Коленичил върху радиатора до прозореца, ти стоеше там, докато и последното светло квадратче угаснеше в мрака. Веднъж видя едно момиче на твоите години. То стоеше на своя прозорец и гледаше луната. Ти се влюби в него. Не знаеше, че това, което тогава почувства, се нарича любов, но когато нейното прозорче угасна, ти не изпита обичайната тежест с гърдите, а едно вълнуващо трептене, което бе по-скоро приятно. Тази нощ твоето невидимо кълбо не се появи. Беше изчезнало някъде. Потъвайки в съня, ти виждаше лицето на момичето от отсрещната сграда. То нямаше нищо против да го докоснеш, да го погалиш и дори да го целунеш. Не бягаше и не се изплъзваше. Беше толкова реално и толкова хубаво, колкото би могла да бъде една мечта. Момичето се появяваше веднъж месечно, по време на пълнолуние. Гледаше луната, а понякога разрестваше косите си с гребен, който на светлината сияеше като златен. Ти събра смелост и се опита да привлечеш вниманието й с едно фенерче, но тя беше толкова погълната от луната, че дори когато светлината попадна в очите й, не се обърна към твоя прозорец. Разбра, момичето обичаше луната, а не теб. С печал предусети бъдещето си. Как всички жени, в които ще се влюбваш, ще обичат някого повече от теб. В които, а невидимото ти кълбо ще се завръща след всяко нещастно влюбване. Все по-голямо и все по-недостижимо. Разбра, че любовта е стихия, която може да те погуби. И се зарече да стоиш далече от нея през целия си живот.
Колко е хубаво да си го прочел първо на ум. Бях притеснена малко, защото на глас не мога, ама като си го прочел веднъж е някакво различно.